Evet. Баба. Значи тия слайдове ги показвах на интро лекцията. Обаче малко много бързо ги превъртях тогава. И чух от някакви хора, че нищо не се е разбрало. Затова ще минем още веднъж през. Тоест, приключва с скриптото. С скриптото приключва. Ако искате, може да почнем от някакви конкретни въпроси, които имате по тази част. Повод в мрежите и пакетни, какво са пакетни мрежи? Имаш някакви домашни в сайта, които бях писал в този сайт, който да. Е да. Които май вече не са валидни, защото те са от 2014. Да, не сме раздавали домашни тази година. Да, никой не е казал нищо. Ще ви раздадем утре домашни и за увода в мрежите и за криптографията. Като просто още сме финализирали специално за криптографията, какви ще бъдат задачите. Измислихме 6-7 по-различни нови задачи и не сме ги обсъждали. Като ги обсъдим, утре предполагам, че на сайта ще ги качим и след края на лекцията реално ще имате 2 седмици, за да попълните тия домашни. Ако 2 седмици не сте ги предали, еми нямате домашно за тая тема и продължаваме нататък. Кой си написи тази моя лекция? За всяко домашно ще има поне една събота и неделя в него. Да. Дали повече, че... В случая специално с криптото, тъй като ние се забавихме, ще видим беше. Защото ще съвпадне с още едно домашно. Те са качени и са линкнати на сайта. Линкнати са на сайта. Има плейлиста от тази година и плейлиста от... Има и стари. Тоест повечето там са стари, тоест всичките... видеа и слайдове от минали години, но първите би трябвало да са подменени вече с тази година. Подменени са, да. Още минали от седмица. Тоест тези, които са минали, са вече подменени с тази година. И ги подменяме всяка седмица, като това е ново, ново видео. Някакви въпроси за мрежите, какво е пакет, switch, мрежа? Та, частта, която може би само да се опитам да изкарам това да е наистина на цял екран, защото не ми харесва така. Отрязва се много лошо. А, HixRender има графичен интерфейс. Да, има. Да, кажи. Малко е лавец. Не, дам му се един въпрос, докато Боян си оправя компютъра. Интерлейс. Да, много важен, критично важен въпрос, да. Окей. Okay. Така може би най-накрая ще стане. Ти умри. Да, когато и двата са ти на едно и също работи, да. Двата са еднакви. Така трябва да се вижда вече целия. Мисля, че да. Да, добре. Та, частта, която мисля, че е важна, пък я пропуснах, е разликата между... т.е. еволюцията от традиционни circuit switch телефонни мрежи, които започват с това оператора връзва двете жици, нали, едната телефонна линия с другата телефонна линия и така двамата човека са свързани и си говорят. Има кабел, жична връзка от единия телефон през този пач кабел пред оператора до другия телефон. И за слабадите на някой вдигате слушалката и завъртате ръчката, която дава алърт на оператора, нали, по този начин той вижда една мигаща лампа и почва да си говори с вас. Еволюцията от това нещо до packet switched мрежи. Това е толкова голямата разлика между едното и другото. Значи packet switched... аз се превъртях. Packet switched мрежите, за разлика от circuit switched мрежите, в тях няма постоянно изградена връзка. Тоест, устройство, което е по средата на пакет switch мрежата, някакъв рутер или switch по пътя, по принцип не му се налага да знае какви са връзките, които преминават през него. За разлика от circuit switch мрежата. Тоест, нормалната телефонната мрежа, устройствата по пътя ни се налага да знаят за всяко телефонно обаждане, което преминава през тях, да знаят отделна рутинг информация за него. И то влиза тук на този порт на едикой си канал и излиза на другия порт на едикой си канал. В пакет switch мрежите, начинът по който устройствата работят по пътя е получават един пакет, гледат какво има в пакета и само на базата на това, което има в пакета, го препращат на
на следващия хоп. Stateless. Т.е. получават пакет, обработват го, заправят за него. Получават пакет, обработват го, заправят за него. И това е основната разлика между едните и другите. Важното е, че работят много като почтата. Оставят едно писмо, то минава до централната почта, централната почта го разхвърля, където трябва да взима го друг човек, носи го в камиона нататък, на другата почта, там пак го взима трети човек, носи го до вас. Не, по същия начин пак е всичко мрежите. И едната, единия мрежов стек, който ще разглеждаме, ще той е мрежов стек, с който всички сме свикнали, който е Ethernet, IP, TCP, HTTP и разни други варианти отдолу. IP версия 6, Wi-Fi. Няма да гледаме другите налични по света пакет switch мрежи, като SSL или IPX или други. Да. Как изглеждат тия неща? Нещо, което в интернет пакета, частта, която стига от вашия компютър до веб сервера и обратно, е това сигурно не лазър, честно. Ето този IP header, IP пакет. На всяка начинът, който работи интернет, е, че във всяка локална мрежа вашия компютър си говори с другите устройства в тая локална мрежа, съответния протокол от по-ниско ниво, като Ethernet. Като стигне до рутера в тая мрежа, т.е. Ethernet пакет, Ethernet хедъра и трейлера му се събличат, остава само IP пакета и това е нещо, което продължава нататък. В следващата локална мрежа между някакви рутери, в следващата локална мрежа между някакви рутери. Тоест нещо, което пак, като изключим някои изключения, нещо, което стига от вашия компютър до веб сервера е IP пакет. Всички услуги, с които вие сте запознати, отгоре върху IP-то, по този начин работят. Тоест, нещата, които минават през мрежата са IP пакети и тия всичките услуги, с които вие сте запознати, са по някакъв начин наложени върху IP мрежата. Нещо, за което ще си говорим днес, е какво има и тук в този Ethernet header. В общи линии ще отделим 3 часа да си говорим. Да. Byte order, глава. Приключвам с увода. Ако за, по принцип как стоят нещата в мрежите имате някакви въпроси, сега е момента, защото задълбаваме на по-дълго. Да. Кой протокол виждаваше? Не знам номерата на всички RFC-та, съжалявам. Аз съм малко по-малко криптик, ако мога. Това е един много специален протокол, който си има официална спецификация. И това е IP по гълъби. IP по гълъби. Значи... IP over Avian Carrier, се казва, това е нещо. Тази организация за издаване на стандарти и записане на стандарти има практиката почти на всеки 1 април да издава един стандарт, който е шеговит. И това е един от тях. Реално работиш това, че? Което е... Anyway, което е... Просто шегички си правят хората. Да. Коя отваряш? Другите са от UDP-та. Да. 1.3. 0.5 Ethernet 0.3. 0.5 Ethernet 1.3. 1.3, да. UDP някакво. Да. 1.3. Т.е. като сме писали слайдовете 2010 година, това е било в 3 части. Тази лекция.
Каква ни е идеята? Какво ще разглеждаме? Ethernet системата, топология на Ethernet мрежите, физически слой, логически слой. И нататък след логическия слой ще си говорим за как работят свичовете и за атаки. Но дори в логическия слой вече има някакви атаки, дето само за физически и за логически слой вече може да говорим за атаки, без изобщо да знаем как, нали, за устройството по краищата. Къде живее това нещо? Етернетът живее на слоеве 1 и 2 по OSI reference модела. Нещата, които са върху Ethernet, са протоколи от типа на IP, ARP, MPLS, има и други. Къде е стандарта? Стандарта се пише от IEEE. Каза се 802.3, но има някакви парчета от него в 802.1 и 802.2. И може да си го вземете от ето там. Смисъл, отивате на този сайт и дърпате едни документи. Те са големи документи. Казах page down много, без да искам. Трябва да внимавам къде. Те са големи документи. 802.3-то е 2500 страници. Това да не е шашка, защото е доста добре подреден огромен документ. Нали, примерно неща, които пише в него. Thanks. Благодаря. И примерно за гигабитовия физически слой съществуват ето тези два, например, две различни физически медии. Едното се казва 1000 base higgs, другото се казва 1000 base t. И тук са описани къде да отидете и да видите за 1000 base t-то повече в клауза 28, което е една секция от 200 страници в този документ. Или в клауза 37, която за 1 хикс е една друга секция от този документ, която е хайде не е 200, е 100 страници, защото 1 хикс е по-просто от едно тето. И други такива неща има в документа. И т.е. това казва какъв е формата на Ethernet фрейма. Той се състои от preamble, startup frame, delimiter, destination address, source address, length type, данни, frame check sequence, extension. И т.е. това е директно от стандарта, не е нещо, дето си го измислям аз. Да. Не се вижда добре. Okay. Почивка. Бързо почивка. Време за почивка. Изпищя ми часовника, това значи, че е добре.